Те камъни, ти ли си ги трупал? Само не е в ония ъгъл. Иначе това са естествена скала. Това си беше една такава гора и така като останалата гора. Просто от пътеката видях тия камъни и ми се сториха много интересни, затова ги подредих във вид на трасе. Значи трасето е дълго някъде около 800 метра, на което има около 21 виража и множество скокови и различни елементи, които ни подготвят за една много голяма част от състезателните трасета, които са в останалата част, нали, в страната. Някъде около 5 години ми отне да го направя така в това състояние, което е в момента. Дори има в момента някои така нужда от някои козметични подобрения. Какво ми отне? Отне ми много време през седмицата, когато не съм бил на работа. Съм идвал докато рами дъжд, за да може да се копае по-лесно почвата. И според мои виждане съм ги оформил тези елементи. За да си треньор, трябва да си бил от друга страна, трябва да си бил състезател, за да знаеш какво изискваш от твоите състезатели. За да работиш с деца е едно от най-големите предизвикателства, тъй като ти възпитаваш, освен състезатели, възпитаваш и деца, които за бъдеще ще използват нещата, които си научил от теб самия, не само за спорта, и изобщо за неща, в които могат да приложат и в живота. Така че за мен това е едно огромно предизвикателство, от което зависи, така да кажем, до някаква степен и бъдещето на тези деца. Ами аз не съм се запалял, аз така съм се родил. Родил си с данъки в кръвта? Да. Имаше един момент, когато се опаших доста с едно много тежко падане, но не съм мислил да се отказвам. Мислил съм да продължа да тренирам децата, но както виждаш вече и аз съм така по трасетата, започна да се възстановявам, започна да карам, въпреки че още не съм се възстановил напълно, но смятам, че вече съм готов. Ами това е най-голямата гордост за мен. Това е шестицата, която получих за моята работа. Отличния, който всеки треньор се е борил. Тях мога да им пожелая успех и да продължават същия.